в емисията ще видите. Започва предизборната кампания за вота на 11 юли. Нов паркинг облекчава трафика в бургаския комплекс Изгрев. Срещата на върха на G7 започва с фокус върху пандемията и климата. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Започва предизборната кампания на изборите за 46-то Народно събрание, които ще се проведат на 11 юли. Изборите бяха насрочени с указ на президента, след като 45-тия парламент не можа да състави правителство и се наложи президента да разпусне Народното събрание и да назначи служебно правителство. В изборите за парламент ще участват 23 формации от отделни партии и коалиции, които те ще търсят подкрепа на над 6 милиона души с право на глас. До 10 юни са подадени 45 000 декларации за разкриване на секции в чужбина. Срокът за подаване на декларации изтича на 15 юни. Най-много заявления са подадени от Турция, Великобритания, Германия и Испания. Скоро се очаква и ЦИК да утвърди техническият образец за защита на бюлетината. Основен проблем за изборите през юли се оказва машинното гласуване и по-точно осигуряването на нужния брой машини. Законът може да се изпълни с наличните 9600 машини за гласуване. Там, където има обективни пречки обаче, законът позволява да се гласува с хартиени бюлетини. В една секция не може да има едновременно гласуване с машина или с хартиени бюлетини. За първи път с машини ще може да се гласува и в избирателните секции извън страната. Втори ден от визитата на главния прокурор на Европейския съюз Лаура Кьовеши у нас. Вчера посещението и започна от Министерство на правосъдието, където Кьовеши се видя с министъра на правосъдието Янаки Стоилов, а след това и с главния прокурор Иван Гешев. Стана ясно, че тя сама е инициирала посещението си, а целта страната ни да ускори процедурата по избиране на 6 нови делегирани прокурори, след като Европейската прокуратура одобри само 4 от 10 български номинации. Страната ни е първата, която главният прокурор на Евросъюза посещава, откакто ръководената от нея институция започна да работи на 1 юни. Продължава издирвателната операция на падналия в морето край Шабла военен изтребител МиГ-29. С нощи беше официално съобщено, че 47-годишният пилот на машината, майор Валентин Терзиев, е загинал при инцидента. Все още не е намерена черната кутия на бойния самолет. Изтребителят МиГ-29, управляван от майор Валентин Терзиев, най-вероятно се е взривил преди да падне в Черно море. Това е версията, по която работи разследването, след като останки от самолета бяха открити да се носят в морето на 11 км югоизточно от Шабла. Ако взривът е станал във въздуха, за каквото говорят разпръснатите останки и откритият биологичен материал, много вероятно причината да е в дефект на ракетата, закачена за крилото на самолета, обясниха летци. Вече е имало случаи, когато при стрелване ракетата не се откача от крилото, а остава закачена на самолета. Тогава двигателят и, който е барутен, прогарял крилото или водел до взрив. Ако изтребителят се е блъснал във водата, тялото трябваше да остане здраво и завързано за седалката, аргументираха се експертите. Втората теза според тях за инцидента е, че повече от 30 години не е провеждана парашутна подготовка над море и не е оттренирано технологично катапултиране над вода. Недоволни от ръководството на БНТ се събраха пред сградата на обществената телевизия. Те поискаха оставката на директора Емил Кошлуков, а сред недоволните бяха и журналисти, уволнени от него. С петиция, в която вече са събрани около 2500 подписа, протестиращите настояват с постовете си да се разделят и членовете на СЕМ. Причината за недоволството е конфликтът между Кошлуков и професор Верислав Минеков през последните дни. Спорът между тях започна, след като в края на май БНТ прекъсна програмата си, за да излъчи брифинг на ГЕРБ. Като реакция министърът на културата поиска проверка на обществената медия.
На брифинг Минеков коментира, че е възможно Кослуков да не е легитимно избран от СЕМ. Директорът на БНТ отхвърли твърденията по своя адрес и обвини министъра в намеса в редакционната политика на медията. Днес професор Велислав Минеков гостува в предаването още от деня по БНТ, а след участието си там слезе при протестиращите, които изразиха подкрепата си към него. Почти половината от хотелите по морето няма да приемат туристи през това лято и ще останат затворени. Миналия месец заетостта на легловата база е била между 3 и 5%. От бранша настояват напълно да отпаднат всички ограничения за влизане на туристи от страните от Европейския съюз. Туроператори настояват за премахване на всички ограничения за влизане на туристите от всички европейски страни, както и от страните Великобритания, Русия и Израел. От бранша искат и отпадане на PCR-тестовете и при пристигането на туристите от съседните балкански страни. Сред останалите предложения на бранша са продължаване на програмата 60 на 40 до края на годината, както и създаване на възможност ваучерите за храна да бъдат използвани и за туристически пътувания. Министерството на туризма не може да изисква вакциниране срещу COVID от работещите в туристическия бранш. Това заяви в Бургас със служебният ресорен министър Стела Балтова. Всички туристически обекти, в които персоналът е преминал пълен курс на вакцинация, ще получават специални стикери, които ще им помогнат да се рекламират като безопасни и сигурни за гостите си, съобщи министър Балтова. Стикерите се издават от Министерството на туризма и Министерството на здравеопазването. Първият такъв стикер бе залепен на един от хотелите в комплекс Албена, където всички служители са 100% вакцинирани. Ето един такъв добър пример за фирмена политика, според мен е курортен комплекс Албена, където има 100% заето, самите хотели има инициативата. Затова ние не възнамеряваме да го направим, да ги ангажираме задължително това да го правят, но аз мисля, че добрия пример е заразен и най-вероятно това ще се случи много скоро. Важното е наистина самия процес на вакциниране да бъде проведен в изискуемите от здравните власти условия. Целта на стикерите е чрез тях обектите да се рекламират по-успешно, но и да информират туристите, че хотелите и ресторантите са безопасни. Така че експозицията на България на световната арена да бъде такава, че наистина да има увереност в това, че тук сме една сигурна дестинация за туризъм и всички, които желаят да ни посетят, да се чувстват добре дошли. Ще бъде разпоредено на служителите на регионалните здравни инспекции по морето да популяризират новата инициатива сред собствениците на хотели и заведения, коментира още Стела Балтова. С интензивни темпове върви строителството на Младежкия международен център, който се изгражда в бургаския комплекс Меден рудник. Центърът се намира в непосредствена близост до средно училище Петко Росен. Младежкият международен център ще разполага с различни зони и помещения – детски кът, смарт офиси, студия с различни направления. В центъра ще има голяма мултифункционална зала с сгъваеми трибуни за 180 седящи места и сцена с озвучителна и осветителна техника за провеждане на представления, концерти, конференции, форуми и кръгли маси. Преди няколко седмици обекта, но доста интензивно се работи. Мисля, че е много важно да се наблегне и по отношение на обезпечаване и на културни мероприятия в комплекса. Мисля, че това ни липсва все още тук. Има две много добре работещи читалища с много сериозни инициативи, доста ентусиасти, непрекъснато търсят нови идеи, събират деца, обучават ги по различни школи, но сега стартира и този доста голям обект. Центърът ще има амфитеатрална част, споделено пространство за научни, образователни и други проекти. Той ще предлага условия за реализиране на международни събития, неформално образование, регионални посещения, клубове по интереси, а услугите ще бъдат достъпни за всички млади хора. Този младежки център има обособени помещения, които ще могат да се ползват по отношение на организиране на курсове, някакви други мероприятия. Предполагам, че ще го напълним с дейности, ще има заведения, ще има и хотелска част.
ще могат да се организират международни културни обмени, така че доста така добра е идеята. Изпълнява се по норвежка програма, норвежки механизъм за културни дейности. Изграждането на центъра се очаква да завърши до март 2022 година, а в него ще работят основно младежи. Стартира изграждане на паркинг с зона за отдих зад блокове 3-3А в комплекс Изгрев. Проектът ще се осъществи по новата общинска програма «Моят град, моят квартал, моята улица». Паркоместата пред блок 3 и 3А ще са около 100. В непосредствена близост се намира новата зала «Арена Бургас», така че за подобряване на транспортното обслужване в района, проектът включва и изграждане на връзка към близката голяма улица. Паркингът е крайно необходим. Там има много високи бордюри, много неизползвано пространство, което може да бъде използвано за паркиране. Проектът в момента е даден на етажната собственост и чакаме тяхното съгласие по схемата, за да можем да минем към изпълнение. Програмата за благоустрояване на вътрешно-кварталните пространства «Моят град, моят квартал, моята улица» е инициатива на кмета Димитър Николов. Тя толерира активните и задружни бургазлии. С тази програма Община Бургас дава възможност на хората от един голям жилищен блок да обсъдят предварително от какво имат най-голяма нужда – детски кът, зона за спорт, повече паркоместа, зона за отдих с повече зеленина, нещо друго. Така е в случая с живеещите в блок 3 и 3А. Те ще вземат крайното решение как да се подобри предблоковото пространство. Хубаво да има нещо да се направи, зеленка да има, нали? Всичко, което е нужно да се направи. Програмата «Моят град, моят квартал, моята улица» е отворена за кандидатстване и всички по-инициативни граждани могат да кандидатстват по нея. И подтикваме хората, правим срещи с гражданите, да кандидатстват. Програмата е добре финансирана, има средства. Разбира се, който кандидатства сега ще влезе в догодишния бюджет, нали? Но тези, които са кандидатствали, вие ако минете през района, особено в нашия район Зорница Изгрев, има много направени по този проект неща и изглежда значително по-добре, отколкото беше преди. До този момент са подадени над 130 заявления. 50 от тях вече са администрирани и за тях са разработени идейни схеми. В ход е и изпълнението на 20 одобрени проекта. Годишната среща на върха на G7 започва на 11 юни с фокус върху борбата с новия коронавирус и климатичните промени. Лидерите на 7-те най-развити индустриални държави ще обсъдят възстановяването от пандемията и предоставянето на финансова помощ за изграждане на заводи за производство на ваксини. Очаква се британската кралица Елизабет II и престолонаследникът принц Чарлз да дадат прием в чест на лидерите от G7. На срещата ще бъдат обсъдени опазването на околната среда и борбата с климатичните промени. Това е първата присъствена среща на върха на голямата седморка от две години. Миналата година форумът бе в видеоконферентен формат заради пандемията. Това е и първата голяма международна среща на високо равнище за новия президент на САЩ Джо Байден, който встъпи в длъжност през януари. Специални гости на форума ще бъдат лидерите на Австралия, Индия, Република Южна Африка и Южна Корея, които бяха поканени от домакина Великобритания. 20-годишната красавица Ина Мархолева е кралицата на Бургас за 2021 година. Ина е завършила английска гимназия, сега е студентка в София, учи реклама и е посветена на голямата си любов в музиката. Тя е един от великолепните гласове в популярната формация Fortissimo. Освен първото място в конкурса, и награбна и титлата «Лице на публиката». Първа подгласничка на кралицата на Бургас стана 21-годишната Фатме Селим, родена в Несебър, но живее и работи в Бургас. Трето място отиде при 20-годишната студентка Мари Никол Маркова, която учи журналистика в Софийски университет. Всички те са с напълно естествена и натурална красота. Много бих искала, ако имам шанс, да повлияя по някакъв начин именно на тези хора и просто да разберат, че е много важно да си такъв какъвто си, просто да се обичаш и да се цениш и да не се правиш на нещо, което не си. И да... Това е в основата, това е смисълът, да си себе си, да си различен и да знаеш, че си прекрасен такъв какъв.
Общо 12 ослепително красиви момичета се бориха за престижната титла. Много се надявам всички ние да променим отношението към прекалените интервенции по лицето и тялото на младите момичета, посочи Инна Мархолева. Всичко е, трябва да е в рамките на допустимото, наистина с някакви граници. Да. И по-скоро проблемът е, че го правят не защото толкова го искат, ами защото то започва да се налага и да навлиза така в сред обществото ни като нещо, което трябва на всяка цена да бъде. Да. Красивата бургазлийка ще представи родния си град на конкурса Мис България тази година, който ще се проведе в края на годината в София. Короната на новата носителка на титлата Кралица на Бургас беше предадена от победителката в конкурса от 2019 година Михаела Едрева. Романтичен уикенд в Бургас. Това е само част от предложенията на Община Бургас по повод тематичния романтичен уикенд, който започва тази вечер. Към вдъхновяващите моменти на влюбените може да се прибави и възможността за снимки на фона на залязващото слънце на острова, както и прекрасни гледки към Бургаския залив. И тази година Община Бургас не спира да изненадва гостите на града с приятни преживявания. Още тази вечер влюбените двойки могат да се насладят на романтичен уикенд на остров Света Анастасия или в града. Островът очаква своите влюбени гости с любители фотографии, които могат да запечатат най-романтичния момент на всеки гост. Като за пътуванията до острова са предвидени извънредни вечерни курсове от морска гара. Комплимент към островитяните романтици ще бъде безплатна беседа на острова. Залезът над морето може да бъде видян само от остров Света Анастасия, тъй като знаете, че слънцето залязва на запад. Това е единствената точка тук при нас, която предоставя такава вълшебна атмосфера. Затова именно сме избрали острова да бъде нашата централна атракция за романтичния уикенд. Община Бургас продължава традицията с изненади към всички гости на морето и в града. Романтиката ще присъства и в заведенията по морския бряг и в малките китни хотелчета на града. Всички влюбени могат да си направят снимки пред емблематични места. В Бургас, разбира се, ще предложат за тези влюбени хора и различни събития. Много от баровете ще отворят за първи път за това лято. На Бургаския плаж очаквайте три заведения, които ще имат първи нощни изяви тази вечер. Така че абсолютно е пълна програмата с възможности за забавление, най-вече за по-младите хора. Атрактивните романтични предложения включват и изгодни любовни ваучери, специално за влюбени. От някои места за настаняване, ресторанти и различни атракционни, артисти ще забавляват гостите на заведенията и минувачите. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.